Здравейте, господин Марков. Радвайте нашата покана да гостувате в нашето виртуално студио. За да ви представя на нашите зрители, вие сте главен експерт в Агенцията за енергийно устойчиво развитие. Отговаряте за механизмите за енергийна ефективност и възобновяеми енергийни източници и заедно с изпълнителния директор на агенцията, господин Ивайло Алексиев, сте в консултативния съвет на нашия проект в Енергодом, за което отново искам да използвам възможността да благодарим. Това, което очаквам да бъде интересно на нашите зрители, е на първо място да разкажете за договорите с гарантиран резултат. Те все още не са така добре известни в България. Вие сте един от водещите експерти в агенцията. За да обясня на нашите зрители, договорите с гарантиран резултат заемат централно значение в финансовата схема в Енергодома, именно реновацията на многофамилните жилищни сгради по нашия проект и по нашия замисъл се осъществява именно на базата на договорите с гарантиран резултат. Така че интересно ми е, господин Марковски, как обяснявате на колегите извън нашата материя какво е това договор с гарантиран резултат? Има ли приложение у нас? Какви са ползите в сравнение с стандартните инженерингови услуги? Би било интересно на нашите зрители да обясните с 2-3 думи от вашата гледна точка, как бихте го обяснили по-лесно и по-простичко. Често пъти ми е задаван този въпрос по време на изнасяне на презентации пред по-широка публика, да обясня с 2 думи какво представлява договор с гарантиран резултат, тъй като самото наименование така не е много комуникативно, но най-простичко може да се каже, да се направи едно такова определение. По какво се различава компанията за енергийни услуги или предприятие за енергийни услуги, както ги наричаме в закона, от една обикновена строителна фирма или фирма за услуги. Какви са те нейни черти, които правят ЕСКО, както се нарича? ЕСКО знаем какво значи всички, нали? Компания за енергийни услуги. Това е фирма, която на първо място реализира мерки за енергийна ефективност, било то в сгради, било то в промишлени системи или системи за улично осветление. В нашия конкретен случай ние ще се концентрираме върху сградите, тъй като и проекта, в който участвате в Енергодом, визира сградите и то жилищните сгради. Точно така. Един от важните елементи на договора за гарантиран резултат е договорното гарантиране на заложените икономии на енергия. В самия договор, и това го отличава от всички останали договори за строителство или договори за услуги. Гаранцията на резултата, на заложените икономии на енергията или на друг критерий може да бъде финансови икономии също така, в резултат, например, на смяна на горивната база. Не се постигат толкова икономии на енергия, колкото финансови икономии. Това е, най-общо казано, проект реализиран до ключ. Защо? Защото само когато ЕСКО компанията извърши цялостно целият проект, тя може да гарантира и резултатите от своята работа. Този аспект е просто за изясняване на как изглежда договор с гарантиран резултат. Значи, изключването на различни отделни договори за различни части едва ли биха могли да доведат до гарантиране на цялостния резултат от икономиите на практика. Ако самото дружество
няма експертиза в дадена област, това може да си наеме подизпълнител и така нататък. Второто, един важен аспект при тези договори е, че не се клиентът, бенефициентът, енергийният потребител не се затормозва при изплащането, тъй като самият проект генерира гарантирани енергийни икономии и с тези икономии той може да изплаща самата инвестиция. Това е продуктът на самата инвестиция. Икономиите. И обикновено вноските, които изплащането на самата инвестиция, вноските било то към ЕСКО дружеството, било то към някоя трета страна, банка, не надвишават постигнатите икономии на енергия. Това са така характерните черти на договорите с гарантиран резултат. Повтарям, най-важното е да се гарантират заложените икономии на енергия или резултата, ако е договорен някакъв друг критерий. Разбира се, може да имаме и договор за доставка на енергия, да не забравяме. Също предмет на ЕСКО на договорите с гарантиран резултат. Да, наистина звучи много ясно, че на практика това са договори, които се самоизплащат. В смисъл от икономията на енергия, на практика се изплаща инвестицията към ЕСКО компанията, което наистина звучи много, много апетитно и доста приемливо от гледна точка на клиентите по такива договори с гарантиран резултат. Това, въпреки това, тези договори не са много разпространени в България. Така, доколкото и аз съм се интересувал, нашата страна има разработено ноу-хау по отношение на този механизъм. Вие от колко години имате наблюдение върху договорите с гарантиран резултат? Каква е тяхната предистория от вашата гледна точка? Вие сте в агенцията от 15 години или колко? От коя година сте там? От 2003 година насам. От 2003, да. Значи вие имате поглед от така доста дълъг хоризонт и можете да кажете какво е развитието на тези договори във времето до днешна дата. Според мен би било интересно, защото наистина говорим за икономическо развитие на един механизъм за енергийна ефективност, а в момента механизми са много актуални от гледна точка на зелената сделка, от плана за трансформация към зелена икономика на Европейския съюз и наистина се търсят онези начини, които биха допринесли икономиките да бъдат адаптирани към новите условия. Понеже и в нашето интервю ще стане дума малко по-късно, доколкото и аз съм запознат с стратегиите на Агенцията за енергийно устойчиво развитие, по отношение на дългосрочната стратегия за реновация на жилищния сграден фонд, това там е заложено. Би било интересно откъде сме тръгнали, така че към днешна дата да залагаме на този механизъм по отношение на жилищния сграден фонд. Може би точно когато започнах своята работа в агенцията за тогавашната агенция за енергийна ефективност, започнаха и първите демонстрационни проекти на договори с гарантиран резултат. Преди това имаше по програма ФАР един проект, който третираше приложението на тези договори в България. Но така, първите ми спомени бяха извършването на мерки за енергийна ефективност в сгради на Столична община от създадено Special Purpose Company, специално дружество за тази цел, КЕС, мисля, че се казваше, КЕС АД.
което именно претендираше, че прилага този механизъм за публични сгради. След това вече и други фирми, като Бруната, например, си спомням, а по-късно и Енемона, вече направиха първите си договори главно с публични власти, нали, не с жилищни сгради. И от тогава датира началото на практиката на ЕСКО договорите в България, като в същото време и, сега не си спомням точно кога, но по това време, некъде 2004-2005 се прие и първия закон за енергийната ефективност, където вече имаше клаузи за договорите с гарантиран резултат, като един от механизмите за финансиране на инвестиции по енергийна ефективност. И беше така дадено определение за тези договори. Това определение за договорите до ден днешен фигурира в нашия закон. Разбира се подготвя проект за изменение и допълнение на закон за енергийната ефективност. Но на базата на това определение малко по-късно се изработи една наредба за планиране на средствата за инвестиции по договори с гарантиран резултат в сгради публична държавна и общинска собственост, която до голяма степен целеше да подпомогне изпълнението на този тип договори в общинските и държавните сгради. Няма да се спирам подробно на тази наредба. Тя дава доста подробно определение за тези договори, какво трябва да съдържат, какви са изискванията към тях и така нататък. И критерии, и изисквания, за да могат да се изплащат от държавния бюджет директно разходите за покриване на тези инвестиции. Но това повтарям, само за публични сгради. Все пак има известен опит в договор за гарантиран резултат в България. Над 100 милиона лева са преминали през този механизъм. Проекти на стойност над 100 милиона лева са осъществени, следвайки този модел. Съжаление, трябва да споменем, че оперативните програми изключват изцяло възможността този механизъм да се комбинира с безвъзмездна помощ. И затова в настоящия момент, що се отнася до публичните сгради, този механизъм има, може да се каже, и маргинално значение, тъй като се предпочита гранта, който е често пъти за публичните сгради е 100%. Да, ако само ми позволите да направя една бърза вметка, защото да отворя една скоба. В момента тече обществено обсъждане за плана за възстановяване и устойчивост във връзка с последствията, т.е. във връзка с преодоляване на последствията от COVID-кризата. И преди няколко дена имаше дискусия с заместник-министър Деница Николова. Над 50 представители на неправителствени организации имаше в сектора, в който и аз имах удоволствието да участвам. И там беше дискутирана темата, че ЕСКО механизма към днешна дата е изключен от оперативните програми и от нейна страна тя даде коментар, че това е наистина било до този момент така, но като че ли вече има натрупано познание и критична маса от проекти и възможности, така че в следващите периоди наистина този механизъм да стане като възможност за реализация на проекти по оперативни програми или по планове за възстановяване, развитие и други аналогични схеми. Даже в това отношение, вие сте ключов експерт в агенцията.
който е участвал и лидирал измененията на Закона за енергийна ефективност, които в момента са очакват гласуване и да влязат в пленарна зала. Бихте ли казали в кои насоки се изменят клаузите по отношение на договорите с гарантиран резултат? Защото мисля, че това има и връзка с възможностите договорите с гарантиран резултат да се използват по линия на оперативни програми от тук насетне. Работна група на агенцията заедно с Министерството на регионалното развитие и благоустройството, Министерството на енергетиката и неправителствени организации, включително Българска стопанска камера, Алианса за енергийна ефективност и Фонда за енергийна ефективност и възобновяеми източници, подготви предстоящите изменения, проекта за изменение на Закона за енергийната ефективност. Като, разбира се, ние получихме и много ценни анализи на редица заинтересовани страни, в това число и от вашият проект. Ползвахме вашия правен анализ на регулаторната рамка в сферата на енергийната ефективност и бих казал, че 90% от вашите предложения, може би 99%, ние ги отразихме в предложението за изменение и допълнение на закона. В досегашната дефиниция бе казано, че изплащането на самата инвестиция става с енергийните спестявания, докато досега сме променили звучи, че инвестициите, строителство, доставки и услуги в мерките за енергийна ефективност се изплащат по отношение на договорно гарантирано равнище на подобряване на енергийната ефективност или друг договорен критерий във връзка с енергийните характеристики, например финансови икономии. Това изменение в определението ще има значение и при преодоляване на трудностите, които срещаме при изкупуването на вземанията на ЕСКО компаниите, за които може би по-късно ще стане дума, но това е предмет на вашия договор, тъй като е от съществено значение. Тази дефиниция е до голяма степен дефиницията е еднаквена с дефиницията в директивата за енергийните услуги. Второто нещо е, че с изменението на закона вече и самото ЕСКО може да извършва енергийно обследване. Не само от трета страна, но и самото ЕСКО. Самото енергийно обследване се извършва от вътрешен служител, който обаче не участва вече в самата инвестиционна дейност. Освен това има и нашата агенция упражнява и контрол върху енергийните обследвания. Следователно, достигнахме до заключение, че изготвянето на енергийното обследване от ЕСКО компанията, която ще реализира проекта, не би следвало да бъде пречка и не предизвика конфликт на интереси, както се считаше до скоро. Нали? Да, наистина в цял свят ЕСКО компаниите имат право да си извършват енергийните обследвания и това е много добре, че и при нас пазара е в по-добро съответствие с това, което се прави в Европейския съюз и в Съединените щати, където ЕСКО модел е наистина на много високо ниво развит. Така че адмирации за тази стъпка, която сте предприели и да стискаме палци, че закона ще бъде прият във вида, в който сте го предложили и изготвили в пленарна зала. Да, то самото енергийно обследване е вид енергийна услуга. Следователно, да не трябва да се разделят енергийните услуги на части. Да. Както казах, услугата, която върши ЕСКО компанията, е услуга до ключ. Нали?
би следвало и това да влиза. Да. И другото, така, не бих казал, че е много съществено изменение, че вече се предвижда и финансирането на самата инвестиция от самият енергиен потребител, клиент на ЕСКО компанията. До известна степен дава известна гъвкавост и естествено дава така поле да могат бенефициентите по оперативните програми да ползват грант и в същото време да сключат и договори с гарантиран резултат по оперативната програма. Т.е. да поемат една част или изцяло или част от инвестицията, да поемат и те. Разбира се, в проекта на закон е оставена свобода на договарянето в това отношение. Кой тип от договор за гарантиран резултат ще договорят страните помежду си. Разбирам. Наистина много, много точни и навременни предложения за промени и изменения на закона за енергийна ефективност сте направили. Просто трябва да допълня, че финансови механизми като този, който развиваме по нашия проект в Енергодом, наистина се нуждаят от тази гъвкавост и от това съответствие с останалите пазари в Европейския съюз. По този начин проекти като нашия ще могат да бъдат използвани и по линия на оперативни програми. Тази гъвкавост вече, която има в закона и по отношение на дефиницията на ЕСКО договори, ще позволи на финансови механизми като нашия да гарантират не само постигнати икономии на енергия, но и висока степен на комфорт, което пък от своя страна води до по-добро качество на живот, повече така, което като крайен резултат носи повече позитиви на българските граждани и на домакинствата като цяло, понеже ние сме фокусирани предимно и основно в многофамилните жилищни сгради. И това съответствие, което се получава и с останалите страни от Европейския съюз, ще ни позволи да постигнем и мащабни ефекти, в смисъл такъв, че нашия механизъм не включва само България, ами той включва и Полша, Румъния, Словакия, Австрия и така дълбоко се надяваме това, което се случва в останалите страни, да можем да го реализираме и тук. В смисъл, този трансфер на ноу-хау и на добри практики не би трябвало да бъде възпрепятстван от каквито идеи регулаторни, административни или каквито идеи пречки, каквито с този закон вие определено премахвате, за което сме дълбоко благодарни. Стараем се да премахнем. Разбира се, по метода на пробите и грешките и практиката показва какви трябва да се промените. Изведнъж не може идеалният закон да е идеалната дефиниция. Разбира се. Въпрос на развитие и на стъпки. Но, наскоро излезе и дългосрочната стратегия за обновяване на жилищния фонд в България. Там прави впечатление, че наред с останалите механизми и източници на финансиране, отново се третират договорите с гарантиран резултат като надежден такъв източник. Говори се и за декарбонизационен фонд, който би трябвало да поеме живот и здраво от следващата или от последващата година, финансово така да подпомага чрез инструменти, чрез финансови схеми, да подпомага развитието, по-нататъчното развитие на енергийната ефективност в страната. Въпросът е как виждате съчетаването на договорите с гарантиран резултат по отношение на декарбонизационния фонд, по отношение на финансовите инструменти с специализираните фондове в страната? Дали така като хвърлите поглед и назад във времето, дали може да прогнозирате
тази схема ще бъде ли използвана по-активно в сравнение с сегашната действителност? Да, определено договорите с гарантиран резултат са посочени като един от възможните източници на финансиране, но ясни са ползите на този механизъм, като гарантиране на икономии на енергия, през годините на действие на самия договор с гарантиран резултат, възможността да се предприемат моментални коригиращи действия и така нататък. Всичко това води до една висока степен на комфорт и сигурност на домакинствата и намалени разходи в публичния сектор. Договорите за гарантиран резултат ще бъдат предмет на един от фондовете на декарбонизационния фонд, който предстои да се структурира в близко бъдеще и да поеме до голяма степен до тежестта за трансформиране на икономиката на страната. Ще бъдат предвидени и средства за техническа помощ в този фонд и също прилагането на редица финансови инструменти, които да спомогнат реновирането на българските домове и на публичния сектор, като се цели прилагането на тъй наречен механизъм на Smart Financing, интелигентното финансиране, където са му известни трите елемента: привличане на частен капитал при финансирането на мерките за енергийна ефективност, а не само обществен капитал, окрупняване на проектите, за да се спаднат разходите, трансакционните разходи за самите финансови институции и намаляване на риска от от изпълнението на такива договори, като именно вашият механизъм за предвиден в проекта Финергодом. Сложна абревиатура но да се надяваме, че ще бъде все по-запомняща се. Сигурно е Финерго. Енерго от енергия, дом. Да. Ще доведе до намаляване на риска от такива инвестиции, по възможността за изкупуване на земята на компаниите и увеличаване на тяхната ликвидност. Да. Така е. Да се надяваме, че и нашия механизъм ще влезе в добра употреба и в услуга на енергийната ефективност и в България, не само в останалите страни, които изброих. Аз искам да ви благодаря за отделеното време. Наистина разговорът с вас тече много леко и времето отлита. Все пак знам, че ще имаме възможност и за други срещи в близко бъдеще. Ще се радвам да ни гостувате отново. Беше разположение.